И здравейте хора, аз съм CrazyPlayBG и играя Minecraft в сървъра Hypixel и ще играем в Skywars. След 5 секунди почва. Тук най-много мразя, че всички чакат ние да станем, нали? Да тръгнеш да ходиш към някой друг остров и там бутат с стрелички или снежни топки. И така умираш много лесно. Или те изгърват. Ох, каменен меч. Това е добре. И сега да сложим сета. И да се запътим към другите острови. Да убием някой. What? Тук то се изнесъл, бе. О, не, Iron брато. Чакай, мале! Мамиш! Умри. Поведо грозно. Шет, храната свърши. Плит, тук да има някакво. Ох, слабоко. Щех да се мра. Не ми е пълен. Така, ама пак стаи. Да отякам другите. Ана, той е дошъл така ли, бе? Мерси, че ме направи пътя. И аз го убих. Съдвай. Тук не, че има много яки неща, май. Тук това взимаме. Само съм надигна пушко. Ох, и то ще го бутнем. Или той мене. Аре, бе, не дей бяга, бе, гаден. Често. Той да не ме е видял, че идвам. Не, то тук никой не бяга, като ви, че идва някакъв. А сега твой ред да мреш. Айде, следваща. За къде, бе? Мела долу. Аз нямам много животи. Пощади ма, бе. Мерси. Благородник. Айрон меч. Ябълки. Сега малко ще чакаля. Че нямам какво да ям. Пък всеки момент му ме убият. Тоест, какво е правил, че има такива? Айде ми. Това. Факто ми напълни инвентара ли, бе? Не трябва да убия някой или поне да намеря храна. Аз не знам къде има други хора. Къде са, бе? Сега много ще ме гадно, ако някой ме изгърби. То ничо му е, бе. Ама. Не искам да
скачам там да ги търся. Ще стане гадно. Ама пък остава 30 секунди. Къде си? И плиз, ако те намеря да бягаш, че няма животи. И да, аз победих. Нямало и други хора. И видяхте, да. Първият път победихме. Само искам да веря нещо. Ето виждате. При Фединг. Добре. Остават 5 секунди. 5. И една. Почна. Първият път победихме. Сега видим втори. Втория никакъв шанс. Беше по късмет. Първия. О, ес, той няма ми трябва. Само искам да ми кажете кой е по-силно. Дървена брадва, дървен меч или брадвата. Каменна брадва. Аре, чупи по-бързо. Съжалявам, че спрях клипа, просто трябваше да кихна. Че са от дървената братва, че и цяна ако ще ме изгърби, ще умра. Глупости. Къде си стоя на място? What? Не! Фък, някой ма бутна. И мисля това да е клипа, защото стана много дълъг. Да, може. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре или поне се абонирайте.